За да бъде включено българското месо от биологично отглеждани животни до децата в училищата и детските градини са нужни промени в мисленето, в законодателството и в нормативната уредба. Чуйте още от биопроизводителя Благовеста Василиева в част от рубриката ни Новина Плюс. Да седнем на масата и да направим от обучителни семинари, от това да се стъпи в детските градини, да се вкара и месото, не само млякото, яйцата, плодовете и зеленчуците, и месото да се вкара биото в детските градини, да се вкара качествено здравословно месо, по БДС, ако щете дори. Но мен мечтата ми е българските деца в детските градини и в училищата да едат биологично чисто месо, защото само той има гаранция, че е истинско и качествено. Тук трябва да се пипне закона за ветеринарно-медицинската дейност, там трябва да се пипне ЗУТ, трябва да пипнем друга наредба, трябва да сгубим един много сложен пъзел, както е тук на земята, който да решим всички тези проблеми. Те няма така хоп с вълшебна пръчка да се решат от един ден. Но виждам в министър Вътев една, имам много голяма надежда, че този човек наистина ще промени и начина ни на мислене, защото аз виждам в колегите как почти всички са се съсредоточили само в субсидии, нали, да получаваме субсидии, да ревеме, че за млякото нямаме субсидии, че цената е изкупната е малко, че това, онова, че всичко ни пречи. А производството? Къде остава? Нашата истинска същност, той е много прав. Нашата истинска същност е ние трябва да се стремим към производство. Не знам кога ще ни уврат главите. Дано да е скоро.